Понякога мисля, че не мога да мисля, но мисълта ми отдавна е измислена. Ако ти ме поискаш, аз теб не те искам, защото друга ме е искала. Викаш ми курва, но курва си ти, поне така говорят на центъра. В крайните квартали големи артисти, объркали лейбъла. Не знам кой колко знае, още колко ще знаем. Не знам кой как го прави, но още колко ще правим. Пост ще чум пак, дал съм са на ревърс. Кой ми е бил фърст, тихо, да не стане да те търси. Не се чуди какво правят гащите на съседката в твоята перална. Те са на твоята, просто са го пазили в тайна. Отвътре ти идва да псуваш наред всеки втори на майка. Що. Всеки втори е тайна. Донка с мен на тема секс ще има много обидени. Преди да се предлагате услуги, те си мийте къщите милини. Честно си кажа, само мъртвите не ми се виждат подозрителни. Заради теб хора като мен стават от възпитени. Чудно ме как има хора, където нямат никакви принципи, но гледам теб и ми става ясно, че не виждам твоите зеници. Нямаш очи за мен, нормално очите ти са по хората. Кличко ми е новия прякор, що пред мен седяла е кобрата.